Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с Национална телевизия СКАТ и предаването Облаче ли бяло? Днес е 6 ноември 2010 година. Знакова дата в българската история. На 6 ноември 1885 година българските войски разбиват сръбската армия на крал Милан при селата Ропот и Комщица, принуждавайки главното сръбско командване да избяга в Пирот. На 7 ноември 1885 година, по време на сръбско-българската война, армията на крал Милан е разгромена от българските войски при Сливница. Сливнишката епопея предрешава по-нататъчния изход на войната. А той е победа. Победа за новоосвободената българска държава. Но какво се случва 35 години по-късно? На 6 ноември 1920 година в западните покрайнини след подписването на позорният Ньойски договор влизат сръбските окупационни войски, преди да изчакат окончателното решение на Международната разграничителна комисия. В 8:30 сутринта на Архангелова задушница Цариброд е окупиран от сръбската армия, като българските военни части и гражданските служби са се отеглили предварително. Окупаторите са посрещнати единствено от кмета на Цариброд. Градът Призрак ледено посреща окупаторите. Същия ден е окупиран и Босилеград, който 3 години и 5 месеца преди това е опожарен от разбойниците на сръбският четник Коста Печанац. Подобно на царибродчани и босилеградчани, следено мълчание посрещат завоевателите или окупаторите са едно на своя град. Уважаеми зрители, датата е печална за българите в западните покрайнини. Затова днес ние ще говорим за не толкова за трагедията на българите в западните покрайнини, защото тази тема многократно сме обсъждали, а за нещата, които са последвали след това, за събитията, които са по един или друг начин оставили траен отпечатък върху историята на западните покрайнини, ще говорим за онези хора, без които днес аз не си представям как би изглеждали западните покрайнини и българското национално малцинство, което се ползва с статут на признато национално малцинство. Гостите, които съм поканила днес, ще наблегнат върху теми, които ще бъдат, сигурна съм, много интересни. Ще говорим за неща, за които малко се знае в българското и не се говори, почти не се пише в българското публично пространство, защото тези хора са компетентни и за мен и телевизия СКАТ е чест, че хора от ранга на доктор Светла Попдимитрова и доктор Валентин Янев днес ще обсъждат заедно с мен темата 90 години от окупацията на западните покрайнини. Добър ден! Доктор Светла Попдимитрова е дъщеря на великия учен, революционер, патриот, писател, философ Емануил Попдимитров, който е с корени от западните покрайнини, село Груинци, Босилеградско, разделено след Ньойския договор на две. И доктор Валентин Янев, който е гостувал в студиото на телевизия СКАТ, който е представител на обществено движение Западни покрайнини, който активно, като радетел на българската кауза, участва в процесите, свързани с проблемите, човешките права, историческите дадености за милее за съдбата на българите Западните покрайнини, не само като патриота и като лекар. И затова темата, която днес ще обсъждам с моите гости, ще бъде много интересна. Но преди да им дам думата, нека да започнем, колеги, видео номер 1, кадри от разделеното село Банкя, след което ще започне нашия разговор. Ето, това е разделеното след Ньойския договор. Ние може да коментираме това. Село Банкя е почти на границата. Ето, още стои от този период, времето. Граничния камък и табела, гранична
зона. Нали, така. Това е реката, която разделя село Невля, Царибродско и Трън. Да. Село Банкя, Трънско. А, тук сега заснехме един човек, който си минаваше през моста. А реката разделя двете. Един народ всъщност разделя едно село на две. Но това е едно село, което аз мисля най-показателно каква е трагедията след Ньойския договор и как един народ е разделен на две с една река. Много жертви са дадени там на това село, защото хората са правили опити да бягат през границата и след 19-та година, и след 44-та година. И тук ние заснехме до реката една къща, която е всъщност разделена. Сега видяхме хора, че имаше, но когато сме ходили през изминалите години, беше къща призрак. Така че разделена от границата, и понеже това била гранична зона, в комунистическия период там не е можело да се живее. Ето това е къщата, разделената къща, която всъщност означава какво е граница и какво означава да се родиш край границата. Ето това са къщи в село Банкия. Това е, няма никаква разлика между, да речем, село Невля, Царибродско и село Банкия, Трънско. Еми, да започнем, госпожо Поп Димитрова. Честни още веднъж да подчертая, че вие сте днес гост в нашето предаване, защото сте дъщеря на Емануил Поп Димитров, човека, който в периода след Ньойския договор е направил най-много за пострадалите българи от западните покрайнини. И аз колкото повече чета за него, все повече си задавам въпроса, разбран или неразбран остана Емануил Поп Димитров за българите днес? Благодаря на водещата Зденка Тодорова, че ме покани на това събиране. И искам да кажа, че подобно на село Баня, селото Банкя, където е роден моя баща, село Груинци, където границата минава точно по средата на имотите на моя дядо и гробището остава отсам, селото от другата страна. И сега е останало само една махала Киселица, а самото село Груинци е в Сръбско. Ньойския договор е оставил една голяма рана в сърцето на баща ми и той многократно се е борил против него, като е участвал в различни комитети, сдружения, писал е апели, отивал е на два пъти като делегат в Обществото на народите през 1929 година, където е произнесъл една блестяща реч на френски език, като там другите сръбските делегати не са го пускали да участва, но той благодарение на помощта на другите представители, като еврейското малцинство, унгарското, испанското, е могъл да участва в това. За да тръгне той за тази конференция, той е трябвало да мине през Румъния, защото през Сърбия е бил персона нон грата. Не са го пускали. И той в неговите ръкописи има едно много хубаво описание, като художествен пътепис, как заминава за Видин, как преминава Дунава като едно синьо огледало и как преминава през унгарските градове и достига до Швейцария. След това той държи речи и обяснява какво е свършил. И фактически с това негово изказване българското малцинство е било признато за малцинство. Официално е било признато. Той и през 1933 година е бил пак делегат в ООН в град Берн. Тогава е бил придружен от външния министър на България. Това малко се отразява в историографията. Неговите
речи и апели, които е отправил, са много. През 29, още от 27 година той е писал писмо до ОНЕ. През 29 година на различни църковни празненства той е държал речи на Калотина, на Славчето, на площада на Света Неделя, като е призовавал и показвал незаконията, които са извършвали сърбите. Той е бил радетел. Голям радетел и голям философ и мислител. Ние ще пуснем след малко кадри от филма за Емануил Поп Димитров, който всъщност е ваш, с ваше съдействие. А сега да попитаме доктор Янев. Той така като пряк наблюдател върху процесите, които стават касаещи западните покрайнини. Чухме от доктор Светла Поп Димитрова за мисията на баща й. Обаче, къде са днешните интелектуалци? Ами аз с много голямо уважение се отнасям към дъщерята на поета Емануил Поп Димитров, защото ние, нашето поколение и други поколения преди нас и тези след нас, съзнателно бяха затъмнявани да не знаят нищо за Емануил Поп Димитров като литературна величина, като интелектуалец и като общественик и правозащитник. И от само себе си се слага едно сравнение между интелектуалците от онова време, от времето на Емануил Поп Димитров 20-те и 30-те години и българските интелектуалци от нашето време. За най-голямо съжаление, госпожа Поп Димитрова, сравнението, което може да направим между интелектуалците от тези две времена, не е в полза на сегашните. И за да не съм голословен, аз си дадох труда тази сутрин да купя вестниците, които излизат днеска на тази дата, памет на 6 ноември, защото все пак българските журналисти и българската журналистика е една съществена част от българската интелигенция, водеща. Даже с основание я наричат четвъртата власт. И вижте на тази паметна дата какви са заглавията на първите страници на тези вестници. Разграбват вилата на Митьо Очите. Е, това е най-важното. От директажната условна къща в Сумроварене са останали само руини. Депутат, друг вестник, също на първа страница, депутат иска КАТ да не го глобява. Ето. Така. Това най-важният проблем в държавата. Също така 24 часа е заснел как се продава дрога. Да. И това се съобщава също на първа страница. Друг един вестник съобщава, че Ред, законност и справедливост Андрей Иванов е взел 400 000 лева, но не ги е обявил. Или изпечен гета на крак заради писмо с вратовръзка. Арестувах община за пране на пари. Датата е 6 ноември. Да, да, да. Да, криминалната хроника е на първа страница. Друго заглавие в друг един вестник и баретата по пантофи. А, така. Сега, сами разбирате нашия... Но за Сливнишката епопея нищо. Но за Сливнишката епопея няма нищо, а и за тази траурна и трагична дата, 6 ноември 1920 година, сръбската окупация на българските земи, нито ред, нито дума, нито звук. Така че, ето е нашата интелигенция. Ето, това е нашата интелигенция, която се занимава само с криминална хроника. С други неща. И като добавиме и това, че преди няколко години, когато се водеха люти битки за отделянето на Косово от Сърбия, стигнахме, може би, падението на нашата на българските интелектуалци, когато зад призива Косово е Сърбия, беше направена една подписка, под която се подписаха един куп български интелектуалци. Или смяташ ти се за такива? Аз... Значи смяташ ти се за такива? Не навлизам в... Да. Интелектуалец е Поп Димитров, сега след малко ще видим кадри. Вижте, интелектуалците живот. По това време и в едни много по-трудни години, да, когато България преживява втората си национална катастрофа и започват едни жестоки борби вътре в страната, за да търсят виновника, за да се наказват, за да се види кой е направил, го вкарал страната в тази касапница, се намират смели хора, които в лицето на господин, на философа и поета Емануил Поп Димитров, които не само създават този
Върховен комитет за беженците от Западните покрайнини, но малко след това, през 30-те години, създават един научен институт към Върховния комитет,